Чакай. Чакай, строи то с каската, пипата. Каска, колянчи. Гене ги поведеш, вече, он е много се изтърмая, са да ги удари. Сега не ще гене ги поведеш. Аз им казвам да си мая джипоите, бе. Чек, то с кола пукс. Пак да прави. Лана ти прави проблем, бе. Аре, база. Чакай. Чакай, строи каската. С тия чорап, лойте. Аз съм си катеричка. Задно. Оку, ай сега. Върти, изправи. Газ. Дай! Давай!